Здравейте, мили деца! Днес ще чуете българската народна приказка Лястовицата и Връбчето. И така. Лястовицата си направила гнездо на една града под стряхата и си излюбила лястовички. Направило се гнездо под една керемитка и връбчето и си излюбило връбчета. Но години наред връбчето все го сполитало нещастие. Котката издебвала малките връбченца и ги изяждала или пък счупвала яйцата. Натъжено гледал върбецът как на близката слива лястовичката учи лястовичетата да хвърчат, да правят гнезда и да си помагат. Завидял върбеца на лястовичката. Веднъж той казал: Блазете, сестро лястовичке, че всяка година се отглежда шпиленцата, пък моята домакинка само мъти и цвърка. Вика, а не може да ги изгледа. Кой знае от кого сме прокълнати? Абе, врабчо, от никого не сте прокълнати. Ами гнездото ви не е добре направено. Затова и котката ви е да яйцата. Затова съседи не можете да изгледате челят като мене. Като чул това, врабецът помолил лястовичката да го научи да си направи гнездо. Ела с мене, ще те науча, казала лястовичката. Тя отвела върбеца край реката в една тиня. Хайде сега, направи като мене, вземи щовката си кал за гнездото. А, виждам сега, знам, трудна работа било това, рекло връбчето и литнало заедно с лястовичката, без да вземе в човката си малко кал. Като дошли до гнездото на лястовичката, тя лепнала кълта на градата. Е, така ще я залепиш, казала тя. Видях. Лесно било да се лепи кал на градата, казало връбчето. Много пъти ходила лястовичката на реката, много пъти носила кал и лепила по градата. Ходило с нея връбчето, но нищо не вземало, само викало. Знам. Когато лястовичката налепила ред кал, почнала да лепи ред сламки. После пак ред кал, пак ред сламки. При всяко лепене на кал или сламка, лястовичката все учила връбчето как да лепи, за да го научи как да се направи гнездото. Но връбчето все казвало: Знам де, знам. Ей, съседе, само с казване знам, ти никога не ще си направи гнездо като моето, защото не ти се ще да потопиш човката си в кълта. Без мъка няма наука, побратиме. Ето, за това не можеш да изгледаш челят като мене. Слушахте народната приказка Лястовичката и Връбецът. С нея ви пожелаваме лека нощ, мили деца!